На 18 и 19 ноември автомобилен спортен клуб Стара Загора ви кани на последния за годината четвърти кръг от националния шампионат на затворен маршрут и писта. Тук ще разберем кои ще бъдат първенците на писта Стара Загора и кои ще са шампионите за 2023 година в шампионата. Гледайте на живо квалификациите за място в събота и състезанията в неделя единствено и само в мрежата на Pit Lane TV.